Здравейте, приятели! Аз съм Аня от Ножици. В това видео искам да си поговорим за нещо, което открих в общи линии през миналата година. След това се оказа, че аз отдавна съм знаела за него, но не съм го използвала, както 99% от хората. И това е законът за привличането. В това видео ще ви разкажа какво се случи така, че аз да започна да го използвам и най-вече какви са how-to стъпките вие да започнете да го използвате, защото с закона на привличането, най-вече с това, че знаем, че това е закона на привличането, можем вместо да си привличаме негативни събития и проблеми, да направим точно обратното и много да улесним живота си. Ако за първи път попадате в този канал, аз казвам Ани, това е каналът ми Ножици. В него си говорим за всякакви готини неща, които интересуват съвременния млад човек, като онлайн бизнес, личностно развитие, пътувания, спорт, понякога мода. Въобще всякакви неща, които интересуват и мен самата и доста други млади хора. Така че ако тези теми са ви интересни, абонирайте се. Ако сте ме последвали в Instagram или ако сте гледали моя канал някога, вие знаете, че аз се занимавам със собствен бизнес през последните вече 5 години. И това да имам собствен бизнес заедно с най-добрата ми приятелка беше едно много интересно и все още е много интересно пътуване, през което преминахме през доста трудности и открихме много неща за себе си. Миналата година си спомням момент, в който нещата бяха станали доста трудни, аз се разболях, имахме всякакви проблеми и всеки ден, когато отивах към офиса, отивах с едно много такова гадно усещане, с едно отивам на бойното поле и всеки ден идват още и още проблеми и то точно така и ставаше. В момента, в който влезем в офиса, изпиваме кафето и сякаш всички проблеми и така ни заливат двете с действия от всякъде. И в един момент ние в общи линии само решавахме проблеми, загасявахме пожари и много се изморихме от това нещо и на двете ни писна. И започнахме да търсим начин, по който да промениме това нещо, като тогава си мислихме, че на чисто работно ниво, че когато оправим работни неща, ще се решат проблемите. Не беше така. Истината беше, че проблемите си бяха вътре в самите нас и в настройката ни спрямо света, който ни заобикаля. Ние всеки ден отивахме с нагласата, че нещо лошо ще ни се случи и буквално привличахме всякакви такива събития. Истината е, че ние самите си изтоварваме тези проблеми с това, което мислим, ние точно това привличаме и точно в това се състои и законът на привличането. Когато си мислиш лоши неща, ти привличаш точно тях, но със същата сила можеш да се настроиш да си мислиш за това, което искаш и да привлечеш точно него. Това е въпрос на избор, няма нищо паранормално в него и в това видео ще ви споделя какъв е моят опит с закона за привличането и как аз го използвам. Това, в което се фокусираш, точно него привличаш. Има едно много просто упражнение, което го доказва. Фокусирайте се в това, когато излезете в града, да видите всички зелени коли. Може би до този момент дори няма да сте забелязвали, че изобщо има зелени коли по пътищата, а в момента, в който започнете съзнателно да ги търсите, ще видите, че има страшно много зелени коли и вие просто не обръщате внимание на това, че съществуват. По същия начин работите другите неща. Представете си, че започвате бизнес. Обаче за много хора започването на бизнес не е точно розовата действителност и започват да си мислят само как да избягат от провалите, как да избягат от катастрофа. Мислят си, ами дали ще мога да си платя сметките, дали ще мога да платя данъците, дали ще мога да си платя на хората, а дали ще намеря клиенти и всякакви такива неща и че стоиш и така стагниран, стегнат и минаваш през дните си точно със ето това стягане, което не те води до нищо добро. Всъщност, то те води точно до това да изкарваш толкова колкото да си платиш сметките и заплатите, да изкарваш толкова колкото да платиш за данъците и в един момент нищо не остава. Повярвайте ми, това сме го изпитали и двете с Деси и много добре знаем какво е чувството. В моментите, в които сме изкарвали по 1000 лева на месец и в моментите, в които сме изкарвали по 10 000 лева на месец, когато това усещане, аз трябва да платя сметките, трябва да изкарам пари за да платя данъците, когато това усещане съществува, някакси парите се изпаряват. Дори направо не знаеш къде отиват тези пари, нещо се случва, някакви разходи от някъде изникват и просто ги губиш, просто изчезват. По същия начин е и с връзката. Имаш партньор и всичко е окей, обаче има едно-две неща, които много те дразнят. Например, много те дразни, че си разхвърля чорапите по пода
или си разхвърля дрехите, или въобще нещо малко, което много те дразни. И вместо да забележиш всички 99 неща, които са готини за този човек и за връзката ви, ти забелязваш това едно нещо, което адски много те дразни, фокусираш се всеки ден, мислиш за това как те дразнят тези чорапи на пода и в крайна сметка връзката се проваля заради едно такова нещо. И то не е заради самите чорапи, а защото тебе те дразни това, че тези чорапи са на пода. И ти се фокусираш непрестанно в това нещо, съответно предизвикваш емоционална реакция по същия начин и с бизнеса. Тези негативни мисли, които мислиш всеки ден, те предизвикват определена емоционална реакция в тебе. Със сигурност всеки от вас, който гледа този клип, може да потвърди отдолу в коментар, че мислите му предизвикват емоционална реакция и тази емоционална реакция пък предизвиква действия. Точно действията са нещата, които те приближават към това, което не искаш или към това, което искаш. Страшно много хора, аз включително, може би вие включително, напишете това в коментар, много често се е случвало да мислим за нещата, които не искаме. В училище най-простия пример, спомнете си, не искам да ме изпитат, не искам да ме изпитат и хоп, изпитват точно тебе. След това в работата. Нещо се случва в работата, ти само си мислиш как не искаш ти да си уволнен, примерно прави се голямо уволнение и ти си мислиш само как не искаш ти да си уволнен, не искаш ти да си уволнен, хоп, уволнява точно тебе. Страшно много моменти в живота ни пресъздава точно това нещо на не искам и точно това е предсказанието, което се самоизпълнява, но няма нищо свръхестествено в него. Има една мисъл, има емоция, която тази мисъл предизвиква и действие, което ти предприемаш спрямо емоцията и мисълта, която имаш. Дали ще е позитивно или негативно, зависи изцяло от тебе. И какво в крайна сметка е решението на цялата тази ситуация? Ами аз се замислих, когато на мене ми се случваха всички тези неприятни неща, които очевидно не ми харесваха, че в един момент имаш крайна точка. В смисъл, след тази точка чашата ти прилива и си казваш, аз не мога повече така. Аз не мога повече да живея в това притеснение и всеки ден да ми е някакъв провален ден. В този момент аз си помислих, нещо трябва да направя и по начина, по който аз уча и въобще живея живота си, аз започвам да търся информация от други хора, които са направили нещото, което аз искам да постигна. И започнах да търся в YouTube, в Google, навсякъде, където може да има някой, който да е писал за това как се решава тази ситуация. Слушах много видеа в YouTube канали, четох статии и всички говориха за едно и също нещо. За това, че както можеш да мислиш негативни мисли, да усещаш негативни емоции и да предизвикваш негативни събития в живота си, по същия начин и със същата сила можеш да направиш и точно обратното. Да имаш положителни мисли, да изпитваш положителна емоция и да имаш положителни действия, които те водят до положителни резултати. Най-честият пример с това нещо е финансовото положение. Повечето хора, пак казвам включително и аз съм била в това число, стоят и се притесняват за това, когато дойде края на месеца, как ще си платят сметките, как ще покрият кредита, ако имаш бизнес, как ще платиш заплатите, как ще платиш данъците. Стоиш и го мислиш цял месец, се притесняваш и накрая, когато дойде края му, ти имаш точно толкова пари, колкото да платиш тези неща. Причината е една. Причината е, че ти цял месец си го мислил и не си предприял действия да изкараш повече от нужното ти да платиш сметките. По същия начин стои въпроса и с връзките между хората, всякакви отношения между нас. Вместо да се фокусираш в това, което не харесваш в човека от среща, фокусирай се в това, което харесваш в него и ще видиш колко много ще се промени твоето усещане и ежедневието ви заедно. Именно в това е скрита и тайната на работата на закона за привличането, защото той не означава, че замаскираш проблемите. Ако имаш финансови проблеми, ако имаш проблеми във връзката си, те ще продължат да съществуват, ако са истински проблеми. Но закона за привличането се състои в това, от фокуса, който е тук в едно малко нещо, да се преместиш и тук, където имаш много други опции, много други хубави неща, в които да се фокусираш и да вземеш ето това нещо. Т.е. когато фокусът ти дойде тук, ти да започнеш да предприемаш действия, за да направиш живота си още по-хубав. Работата е там, че повечето хора не правят нищо, защото в главата им съществува сценария какво ще стане ако. Какво ще стане, ако тръгна да правя бизнес и се проваля.
Какво ще стане, ако заснема едно селфи видео и всички ми се смеят? Какво ще стане, ако кандидатствам за тази работа и не ме одобрят? Какво ще стане, ако отида да заговоря това момиче и тя ме отхвърли? Какво ще стане, ако кажа на това момче, че аз го харесвам, обаче той не ме харесва? Какво от това? Има и точно обратния начин, по който можеш да мислиш за това нещо. И то е в положителния аспект. Какво ще стане, ако стартирам бизнеса и стана супер успешен? Какво ще стане, ако заснема селфи видеото и всички хора, които го гледат, много се изкефят на това нещо? Какво ще стане, ако отида да заговоря това момиче и тя всъщност ме харесва и е чакала да отида да я заговоря? Какво ще стане, ако отида и кажа на това момче, че го харесвам и той всъщност точно това е чакал да направя, защото се е срамувал? Има винаги тези две страни, които да мислиш, и благодарение на това, че повечето хора се страхуват да предприемат действие, те никога не постигат никакви резултати в живота си, каквито много биха искали. Цял живот в главата им стои това да се отдалечат от проблема си и да си мислят какво не искат, вместо най-накрая да вземат и да помислят какво искат да получат в живота си, да предприемат действия и да го получат това нещо, защото наистина е толкова лесно. Нека да видим сега защо този закон работи толкова добре. Той работи толкова добре, защото ти променяш себе си. Няма нищо свръхестествено, което се случва. Няма някакви вълни, които се удрят някъде и привличат някаква обратна реакция към тебе. Не, всичко се случва вътре в тебе и всъщност промяната тръгва вътре от тебе. Каквото и да правиш с живота си, каквато и промяна да поискаш, ти трябва отвътре да се промениш, за да получиш външните резултати. Но когато започнеш да използваш закона за привличането в позитивния му аспект, защото ти вече го използваш, ти вече визуализираш, но страхувайки се от това да не те връхлети нещо лошо, ти визуализираш точно това, съответно то се зарежда с емоционална сила и знаете вече действията отиваш и ги предприемаш. Обаче със същата сила можеш да използваш и положителния аспект на този закон и ето какво прави той. Той те прави по-положителен човек на първо място, защото положителните мисли създават положителна настройка в тебе. Вследствие на това живота ти става много по-лек и щастлив, защото когато излезеш и започнеш да преживяваш и днешния ден, ти не очакваш само как ще се случат някакви лоши неща, напротив, очакваш положителни неща. Ти самия ставаш положителен, срещаш хора, усмихваш им се, те ти се усмихват, някакси всичко започва да тече много по-лесно, много по-леко, проблемите изведнъж започват много рязко да намаляват и в един момент изчезват. Не защото не ти се случват проблемни ситуации в живота, а защото ти гледаш на тях по друг начин. В момента, когато на мене ми се случи проблемна ситуация, аз се поглеждам от всички възможни ъгли и вместо да се притеснявам, мисля какво е адекватното действие, което мога да предприема, така че в крайна сметка да ме доведе до това, което аз искам да постигна генерално, до моята визия за живота ми. Следващото много хубаво нещо, което получаваш благодарение на това, че започваш да използваш закона за привличане в позитивния му аспект, е това, че придобиваш много голяма увереност. Ставаш уверен в себе си, а един човек, който е уверен, без всякакво притеснение, отива и прави бизнес, отива и подобрява кариерното си развитие, изкачва се по стълбицата на кариерата, отива и изгражда едни смислени стойностни взаимоотношения с другите хора, независимо дали интимен партньор, приятели, семейство, колеги, който и да е. Един човек, който е уверен, освен това започва да привлича други хора към себе си. Тези хора започват да искат да комуникират с тебе повече, те търсят твоята компания, искат да се виждате, пишат ти в съобщенията, търсят мнение от теб. Въобще, когато си уверен, ти излъчваш тази енергия и хората искат да те следват. Един уверен човек е лидер за своята общност. Увереността не е нещо, с което едни от нас се раждат, а други не. Увереността е навик, който създаваш в себе си. И може би дори е следствие от други навици, следствие от това да бъдеш положителен и да правиш нещата, които са добри за теб. Нещо още страхотно, което получаваш, ако започнеш да изпълняваш закона за привличането в позитивната му функция, ще бъде това, че ще започнеш да не отлагаш действия. Отлагането се появява заради страхове от всякакъв тип, а това да свикнеш да действаш веднага, когато получиш възможност,
един от факторите, който ще ти помогне да постигаш все по-големи и все по-големи успехи. Аз съм била от хората, които отлагат заради всякакви страхове, които ние си имаме като човешки същества. И в един момент си казах, не, аз няма да отлагам повече. Аз съм уверена, че ще се справя. Аз имам визия за това, което искам. И ще отида и ще направя нещата, които се изискват от мен веднага. И когато не отложиш 100 малки неща, 101-то вече дори не си задаваш въпроса дали да го отложиш. Ти ставаш човека, който действа веднага и това е страхотно. Та, какво трябва да направиш, за да го получиш това нещо? Просто трябва да започнеш да мислиш с положителни картинки в главата си, защото мозъка работи с картинки, да ги зареждаш с положителна емоция и да предприемаш положителни действия. И за да не те оставяме и така в края на видеото без някакви стъпки, които да предприемеш, защото аз знам, че в началото е трудно и в началото то всъщност дори не е толкова трудно, но е една идея по-трудно, защото ти не си свикнал с това. В началото ще ти коства малко повече усилия, обаче повярвай ми, всяко едно от тези малки усилия си заслужава на 1000%, защото ти няма да бъдеш същия човек. Затова те предизвиквам от момента, в който гледаш това видео, в следващите 1-2 месеца си заложи за цел да мислиш положително. Само толкова. Вместо да се притесняваш, мисли за това, което би искал да имаш. Вместо да мислиш за това, което нямаш, мисли за това, което искаш да придобиеш в живота си. За визуализацията изключително много помага да си направиш един колаж с нещата, които искаш да имаш в живота си, за да можеш да ги виждаш като картинки. Ако трябва, направи и това нещо. И ако усетиш негативна мисъл или някакво притеснение в главата си, ако усетиш оня безумен саморазговор, който започваш да си водиш, когато се появи проблем, ти си представяш другия човек, с който имате проблем, започвате да водите един диалог на ум, който се случва само в твоята глава. Това е едно от най-лошите неща, което можеш да си причиниш. Така че, когато усетиш, че нещо такова се случва, или усетиш притеснение, или усетиш негативна мисъл, ми сега, ако нещо лошо ми се случи, тогава веднага хвани тази мисъл и я смени с положителния еквивалент. Ако не стане веднага, което вероятно може и да ти се случи, да не се случи веднага тази трансформация, седни спокойно, направи 10 бавни вдишвания и издишвания, дълбоки, колкото можеш по-дълбоки. Ако можеш да правиш йога дишане, в което дишаш с корем, дишаш ребра, дишаш гърди, направи го това нещо. Ако можеш около 10-15 секунди да вдишваш и след това да издишваш, толкова 10-15 секунди бавно, това много ще те успокои. Когато сме нервни или напрегнати, дишането изключително много помага. Някои от вас знаят, че аз съм изключителен фен на източните практики, на йога, на дихателни практики, така че аз го практикувам това нещо в ежедневието си. Дори всяка сутрин възнамерявам да си правя дихателна практика йога, но това е тема на друго видео, така че ако усетиш притеснение, просто 10 бавни вдишвания и издишвания много ще ти помогнат. След като го направиш това нещо, отиди и пак смени мисълта с положителна. Това ще ти помогне да смениш по-лесно от негативната мисъл с положителна мисъл. И когато вдишаш и издишаш бавно, че ще успокоиш нервната си система, и ще разбереш най-вероятно, че тази негативна мисъл, която си имал в главата ти, е много нереална. И много лесно ще можеш да я смениш с положителната. И съответно, какво ще се случи още след първия месец? Това, което на мене ми се случи, случвало се на други хора, които са го практикували и очаквам да се случи на тебе, ще станеш много по-спокоен, много по-щастлив. Ще започнеш да водиш много по устремен към щастие и към целта ти живот, отколкото живот, който постоянно бягаш от някакви страхове. Ще станеш много по-уверен. Ще подобриш много взаимоотношенията си с хората, защото ти ще станеш съзнателен участник в тези взаимоотношения и ще искаш да дадеш нещо, което е положително, а точно такова ще получиш и в замяна. Ще започнеш да действаш с лекота, ще спреш да отлагаш и ще започнеш да сбъдваш мечтите си, защото ти ставаш човека, който привлича точно тези положителни събития в живота си. Така че, аз мисля, че много си струва да го пробваш за 1-2 месеца. Знам, че когато кажем правим промяна завинаги, това не е готино и някакси мозъка ни отказва да го приеме така. Обаче, когато знаеш, че се впускаш в
един експеримент, който ще продължи 1-2 месеца, ти много лесно можеш да го направиш. Това, което искам да направиш, е да следиш промяната в себе си. Много ще ти помогне да пишеш в дневник как се чувстваш, за да видиш каква е градацията. И после, ако се сетиш, върни се в това видео и сподели в коментар как се чувстваш и как това ти е помогнало да се промениш. За мен ще бъде огромно щастие, ако това видео помага на хората да постигнат повече за себе си, както и моя канал, защото това, което правим с Деси, изобщо във всички неща, които правим, има за цел да помогне на хората да постигнат нещата, които искат в живота си, да живеят един щастлив, спокоен, по-добър живот. Ако може да сме заедно в България, това е прекрасно. Така че ще очаквам твоя коментар междувременно. В канала ми можеш да гледаш още интересни видеа, а в канала на Copy Social можеш да гледаш нашите видеа за бизнес и маркетинг. Така че не пропускай да разгледаш всички тези неща. Ще се видим в следващото видео.